Здравейте хора! В днешното видео отново ще правя фокуси пред случайни хора, затова останете да гледате, дано ви хареса видеото. Искам да изберете някое тесте. Давай ти. Добре, червеното? Да, червеното. Добре, избираме червеното. Вижте го. Разбъркайте. Да, разбъркайте го. Еми ето пред камерата. Чакайте да обърнем така. Чакай още малко. Така добре ли? Мисля, че не. И аз тук го разбърквам. Добре. И редиш не ги разбъркам. Вземи червеното. Да, вземам го. Следвай всичко, което правя. Чули? Всичко, което правя ще след. Чакай да видим как го прави, бе. Е така. Добре. Добре. Чак, че изтървах една карта. Става малко по-трудно. Добре. Добре, дай това. С една ръка. Само с една. Пълен. Така цялото. Пълен оборот. Да. Добре. Сега. Магията Ева ти стане, ма. Погледнете някаква карта, вземете и я поставете. Без аз да я гледам, само там я покажете. Ето показваме. Тая изтегли, тая. Ама видях я, нали? Видя ли си, шеф? Добре. Ето. Стига, бе, това е важен клип. Добре. Следвай всичко, което правя. Така, сега. Така, сега. Добре. Помните картата, нали? Да. Добре, вземете и намерете вашата карта тук и я извадете. Аз ще намеря моята карта тук. Чакай, бе. Айде. Така, понеже всички зрители видяха така, дами и господа. Аз съм готов. И аз съм Избрах си готов. картата. И аз избрах картата. Избрахте ли картата? Да. Добре. До сега правихме еднакви неща, нали така? Да. Значи сме мислили еднакво. На 3 обръщаме картата. 3, 2, 1. Той ти гледа очите ти извън. Е, това е. Добре, разбъркай картата отново. Бъркам картата много. Те дори не са наредени, но само е така. Разцепиме 2, 3, 6, 9, 8, 10, 5. Ехе. Добре. Остана с това мъга телефон, бе. Абе, я ми направи някаква магия на телефона се включи още. Добре. Разбъркахте ги, нали? Реди. Добре. Ето ги. Разбъркани са. Не са подредени. Виждате ги. Аз ги показах вече. Добре. И гледайте, цепя тестето на 1, 2, 3. И искам да видите тази карта. Yes. Видяхте ли я? Нали? Може ли малко? Да. Добре. Снимай, баци. От така, от тук, да видят, че не се вижда. Нищо. Добре. Запомнихте, нали? Да. Добре. Важно е вие да знаете коя е картата. Аз ще се опитам да я намеря. Един момент само. Сега ще видим дали ще оцеля. Да, ще оцелиш. Ти някой маги правиш. Сега няма да оцели няколко пъти, ама ще видим после. Дано... Ще му стои в някой джоб сигурно, не знам. Добре. Ще се опита... Тази ли е? Не. Не, сериозно. Добре, щом не е тая, слагам я тук и слагам една отгоре. Тази ли е? Не. Сигурни ли сте? Добре. Така, тази ли е? Не. Добре. Няма. Не казвайте коя е, дори да е тая ли е? Не. Добре. Това може да съм го объркал. Малко не ти го объркал. Сега... Тази ли е? Не. Сигурни ли сте? Да. Добре. Вие по-рано казахте. Ама... Тази ли е? Не. Някой от тия двете? Не. Добре. Нема. Дай си умрука. Не мога да си стиките карти. Е, така ги сложиме. Ама не стискай толкова. Малко отпусни. Пусни, че Стисни малко. Добре. Колко и бой да излизат. Добре. Ето. Пусни малко пъти, бе. Добре, чакай малко. Коя беше картата ви? Ето така, къде ми е ръката. Кажи я обаче. Вижте.
Измами. Това е. Шефе, браво бе. Това беше видеото, надявам се да ви е харесало. Ако искате да гледате бъдещите ми видеа, можете да се абонирате за канала ми. Харесайте видеото, ако искате. Ще се видим в следващото видео.